До сега в подли камериерки. Убеден съм, че не си прислужница. Нямам търпение да разбера какво всъщност правиш тук. Значи Ейдриан Пауъл наема проститутки за секс с приятели? Флора беше курва и на Ейдриан. Имам 2 награди за сапунен сериал. Мислиш, че е впечатляващо, а аз искам да повърна. Мислил ли си да я напуснеш? Не мога. Имаме дете. Какъв чудесен мъж си ти. Познай кой се обади. Бени Сото. Продуцент. Иска да се срещнем. Категорично имаш умения. Май ще работим заедно. Боже. За миг помислих, че ще се получи, но по-добре да спрем. Богатите момчета не се женят за прислужнички. Все още ли вярваш в това? Анри ми обеща някои неща. Помня всяка една дума. О, Анри, как е тя? Тревожа се за нея, липсваш и. Мисля, че няма да е лошо да дойдеш, да я видиш. Как си днес? Добре. Моля те, ти си кълбо от нерви. Изпий го, ще те отпусне. Какво е? Ксанакс. Не, благодаря. Той е бивш твой любовник, не те е виждал с бръчки. Може да вземеш хапче. И аз и Анри сме женени. Преодолели сме го. Не ми трябват хапчета и нямам бръчки. Госпожо Делатур, вашия брат пристигна. Последен шанс. Братчето ми. Женевиев. Виж се само. Колко си мършава. Винаги си толкова мил. О, Анри, от кога не си идвал тук? Последния път беше омъжена за Филип. От тогава минаха 3 съпрузи. По-красива си от всякога. Разводът ти отива. Затова не спирам да го правя. Сега искам да ти представя още един човек. Благодаря ти, За какво? че си станала все така красива. Това кога го измисли? Докато пътувах в самолета. Действа ли? Прости ли ми? Ти как смяташ? Това винаги съм харесвал в теб. Винаги ме държеше на щрек. Зойла, не може да ти е дъщеря. На колко си години? На 16? По-лошо на 19 е. С теб се запознахме на тази възраст. Значи с мама се познавате? Да. Бяха страхотни приятели. После Анри се ожени и се изнесе. Кафето свърши. Ще сваря още една кана. Анри, трябва да кажеш на съпругата си, че съм и ужасно сърдита. И защо така? Защо не дойде с теб? Исках да я видя. Просто е невъзможно. Трябваше да си размести графика. Така се прави в семейството. Точно това е проблемът. Как така? С Синтия решихме да се разведем. Подли камериерки. Госпожо Дуарте, не можете. Флора Ернандес е била проститутка. Ще ти звънна после. Взела е пари от Ейдриан Пауъл, за да прави секс с негови приятели в дома му. Сериозно? Да. И единият път е била изнасилена. Изнасилена? Откъде знаеш? Открих писмо. Чудесно, дай го. Не е у мен. Ейдриан сигурно го е унищожил. Добре. А за проституцията имаме ли използвана кредитна карта? Съмнявам се. Нямаме нищо на хартия. Не. Не казвам, че информацията не е ценна. Това за Флора е важно, но трябва да разберем кой е искал смъртта й.
Тоест, открих дима, но искаш пожара. Знам, че е трудно. Влизаш в дома на Пауъл само веднъж седмично, нали? Спокойно. Ще измисля нещо. Марисол, когато ми каза за плана си, реших, че си поудяла. Но искам да знаеш, че правиш нещо невероятно за сина си. Тогава не бива да имаш деца. Нямам нищо за изповядване. Рози, знам, че си добра католичка, но чак да нямаш грехове. Как да прегреша? Само готвя, чистя и чакам сина си да дойде. До тогава съм сянка. Сенките не грешат. Защо дойде тогава? Нещо притеснява ли те? Притеснявам се за шефа си, господин Спенс. Толкова добър човек, но женен за ужасна жена. Вещица. Падре. Библията казва, че службата за другите е най-бързият път към щастието. Помогни на семейството и вече няма да си в сянка. Ще опитам. Искам само да е щастлив. Рози, трябва да те попитам. Имаш ли нечисти помисли към шефа си? Казах ви, няма какво да изповядвам. Това е списъкът с гости. Погрижи се да има подарък за всеки го. Шакира ще дойде на партито? И Ашър? И Кортни Лав? Което ми напомня, скри всичко чупливо. Така, ще има барман, но сам е в почивка и ще сервираш сама. Какво има? Идва и Бени Сото. Да, и какво? Подписах договор. Той е новият ми менеджер. Явно няма късмет. Ще му дам 2 подаръка. Не разбираш. Не мога да работя на партито. Защо? Новият ми менеджер да ме види с престилка да поднасям коктейли? Унизително е. По-унизително ще е да загубиш работата и да те изхвърля. Защо си толкова гадна? Върша си работата, ти върши своята. Хей, какво става тук? Алехандро, прослуша ли демото ми? Не, скъпа, не съм успял още. Вече имам менеджер. Бени Сото. Ще е гост на партито ти. Бени те представлява? Еха, явно си добра. Не знае, че съм прислужница. Ще умра, ако трябва да му сервирам. Ясно. Няма да работиш на партито. Но то е утре. Късно е да наема друга. Тогава сервирай ти. Аз? Аз съм икономката. Аз не сервирам. Само този път. Нашето момиче е в беда, да й помогнем. Нали? Както кажеш. Толкова много ти благодаря. Всеки на това парти е от музикалната индустрия. Искаш ли да поостанеш при нас? Като гостенка? Боже, разбира се. Супер! Облечи нещо готино. Много ти благодаря. Пабло! Защо не си сменил кружката? Кружките свършиха. Купи от магазина. Добре. Какво сега ли? Гледам мача. Как ли няма да съм по-важна от футбола? Мързел. Какво и става на майка ти? Нещо случило ли се на работа? Не точно. Само братът на госпожа Делатур дойде на гости. Анри? Познаваш ли го? Не, но са били гаджета с майка ти. Гаджета? Не ми е казвала. Аз да съм ти казвал за моите бивши гаджета? Добре, да, беше само една, но все пак. Сериозна ли е била връзката им? За малко, но свърши зле. И теб не те притеснява, че се е върнал? Че защо?
Както знаете, съм в борда на Bootstrap Council. Благотворителна организация за деца в неравностойно положение. Да прескочим тъжната статистика и направо да ти напиша чек. Тази година няма да е толкова лесно. Остават ни 2 дни до гала вечерта. Нашия домакин ни изостави. Надявах се да дойдеш ти. Мразя такива събития. Как да си тръгна по-рано, когато е в дома ми? Питието ви. Марисол, старият ми приятел, е станал ужасно консервативен. Кажи му, че вашите хора имат нужда от помощ. Моите хора могат да се справят сами. Господин Пауъл, знам, че жена ви е при майка си. Ако ви трябва помощ за вечерята, аз съм на линия. С удоволствие. Нали, Данте? Категорично. Чудесно. Нямам търпение. Фантастична е. Казах ти. Или си поиграла с нас? Не знам. Намеквах, но за сега не е показала, че се интересува от извън класните ни занимания. Да предложим обичайната оферта? Може, но не се надявай. Имам чувството, че тази е непроницаема. Забравяш, че работя с бедните и унеправданите. Всички имат цена. И обикновено е изгодна. Ти си най-сладкото бебенце в града. Сега ще те дам да те поддържат. Чакат ни след 20 минути. Защо не си облечен? Тъкър си върна вечерята. Хранеше го облечен в Гучи, полудяли, Спокойно, ще сложа черната риза. която купи от мола. Ще е под сакото, няма да се вижда. Затова си на второ място, сред най-лошо облечените. Добре, че е Опи Голдбърг. Служи си нещо марково. Някой от пресата може случайно да насочи камера към теб. Добре, спокойно, Пери. Схванах. Вече съм филмова актриса. Опитвам се да си създам имидж. Стилна, готина, скъпа. Знаеш ли колко е трудно, когато съм женена за... Какво? Нищо. Довърши това изречение. О, не. Бебето е гладно. Ще го нахраните ли, госпожо Пери? Роклята е Александър Макуин. Облечи каквото искаш. Вече не ме интересува. Добро утро, господин Спенс. Здрасти. Как беше премиерата? О, страхотно. Когато Пери излезе от лимузината, феновете викаха името й. Звучи вълнуващо. Така си е. Става голяма звезда. Тук ли спахте? Да. Виж, Пери е поканила гости в петък вечер. Каза да ти предам, че ще трябват вино и сирене. Ще се погрижа. Благодаря. Господин Спенс, добре ли сте? Много интересно. Казват, че славата е като увеличително стъкло, увеличава образа ти. Ако филмът стане хит, Пери ще стане непоносима. Да. На кого го казвам? Ти понасяш почти колкото мен. Но аз всъщност не я слушам. И как е възможно?
Когато започне, се оттеглям в себе си. Мечтая за Мигел и деня, в който пак ще го прегърна и ще ми каже мама. Когато мисля за това, не чувам какви ги говори. Сигурно е прекрасно. И вие можете. Започне ли, мислете за нещо, което ви прави щастлив. За какво мечтаете, господин Спенс? Много добър въпрос. Какво искаш, Испанке? Да ти благодаря, че ще работиш на партито. Знам, че не правиш такива неща. Правя го за Алехандро, не за теб. Знам, че съм ти длъжница. Затова, ако някога имаш нужда от нещо, от услуга, само кажи. Има едно нещо. Добре, кажи. Не идвай на партито. Какво? От 10 години работя за Алехандро. Никога не ме е канил на парти. Толкова много правя за него, но никога... Одеса? Ти си прислужницата, аз съм ти шефка. Не ми стига, че ще сервирам. Не е нужно да сервирам и на теб. Добре, разбирам те, но... Какво но? Може ли да ти доверя една тайна? Следващия понеделник имам рожден ден, ставам на 37. Твърде стара съм за музикалния бизнес. Свършва ми времето. А хората на това парти могат да ми помогнат с кариерата. Разбираш ли защо е толкова важно? Каза да си поискам услуга. Поисках я. Въпросът е, искаш ли Одеса да ти е приятелка? Не, разбира се, но не искам да ми е враг. Трябва да отидеш на партито. Може да станеш звезда. Добре тогава. Отивам на партито и ще се забавлявам. Браво на теб! Марисол, добре ли си? Да, добре съм. Просто мисля за нещо. За какво? Когато Флора беше убита, бременна ли беше? Защо? Чистех стаята и намерих тест за бременност. Какво ти влиза в работата? Просто се чудех. Омръзна ми от въпросите ти. Само за тази Флора. Стига да е. Забавлявахме се. Откакто е дошла, пита за Флора. Защо? Тя беше наша приятелка, не твоя. Мислех, че е важно, че полицията може да се интересува. Стига! Повече няма да говорим за Флора. Защо да не говорим за Флора? Роузи! Мъртва е, какво толкова? Защото обещахме. Омръзна ми да я защитавам. Да. Флора беше бременна. Каза ми последния път, като говорихме. Знаеш ли кой е бащата? Не. Знаехме само, че е богат. Че откъде? Тя това искаше. Да има дете от милионер. И после да му източи парите. Това беше планът ти. И всички сте знаели? Казах ми, че не е редно. Но ни пукаше. Знаеш, че трябва да поговорим, нали? Така ли? Стига, Зойла. Чули за развода ми? Да, срамота. Видях коледните картички, много е фотогенична. Дано не вземе всичките ти пари. Сериозно? Само това ли ще ми кажеш? Имаш нещо между зъбите. Това е. Елей, Вене. Обядвай с мен.
трябва да ти кажа много неща. Например? Като начало да се извиня за случилото се преди 20 години. Помниш ли ресторанчето, в което ме водеше? Да. Искам на по-хубаво място. Госпожо Делатур, може ли за момент? За теб винаги. Какво има? Искам да знам всичко случило се между майка ми и брат ви. Тогава си вземи стол. Виж, много мислих и просто смятам, че... Както си и мислех, Флора Ернандес не е била бременна, когато е била убита. Абсолютно сигурна ли си? Пише го в доклада. Съдебният лекар сам е извършил аутопсията. Може ли да е абортирала? Нямах време за много въпроси. Лекарят бързаше за среща, но беше категоричен. Какво значи това? Преразгледано. Било е преразгледано. Какво правиш? Онзи мъж е приятел на Ейдриан Пауъл. Не искам да ме познае. Приятел е на Ейдриан Пауъл? Да. Познаваш ли го? Той е съдебният лекар. Трябва ни копия от първия доклад. Май си права. Бени! Кармен! Каква изненада! Не знаех, че ще си тук. Супер! Запознай се с Боби Ди. Боби? Най-новата ми клиентка, Кармен Луна. Ваша почитателка съм. Приятно ми е, Кармен. Изглеждаш чудесно, момиче. Как така Бени още не те е направил звезда? Точно така, Бени. Какво чакаш? Спокойно. И това ще стане. Истинският въпрос, госпожице, можеш ли да танцуваш? Аз съм пуерториканка. Разбира се, че мога. Ей! Приятелката ми счупи една чаша. Почистете, моля. Страхотно. Благодаря. Благодаря много. Благодаря. Не. Аз ще го събера. Спокойно, Кармен. Това е работата. Лукамели е тук. Ела да те запозная. Помниш ли как се правеше на болна, след като бяхме излизали на среща? Защото ме прибираше рано сутрин. Трябваше и да поспя. Единственият път в живота ми, когато съм искал да говоря с някого до изгрева. Аз жена ти? Ние бяхме такава двойка. Съжалявам, че не си бил щастлив. Наистина. Бях глупав хлапак, Зойла.
Оставих жената, която обичах, за онази, която изглежда добре на коледни картички. Най-голямата ми грешка. Дълго чаках да ми го кажеш. Дълго чаках да го кажа. Знаеш ли, че Мерилин Монро е живяла в този хотел? Не, не знаех. Красиво е. Отседала ли си тук? Да, винаги когато пътувам. Случайно съм наел стая тук. За какво ти е стая тук? Зойла, не искам да говоря грубости. Боже мой! Реших, че извинението е истинско. Наистина беше истинско. Така ли? Нека те попитам нещо. Кога осъзна, че правиш голяма грешка? След като ме напусна, след 10 години? Или вчера, като видя, че изглеждам добре? Каза си, ако и се извиня, ще ми пусне, както винаги. И ще се прекарам след обеда добре. Моля те, не дей. Признай, Анри, това съм аз за теб. Приятно прекаран следобед. Ще седнеш ли, моля те? Боже, каква идиотка съм. 20 години мислех, че си ме напуснал. Обвинявах се, смятах, че не съм била достойна за теб. А какво се оказа? Че всъщност ти не си достоен за мен. Извинете, ще си тръгвам, но не мога да си намеря ключовете от колата. Мисля, че барманът ги намери. Нека да проверя. Случайно дочух, че сте новият мениджър на Кармен. Да. Познавате ли я? Тя е приятелка на Алехандро. Ясно. Чудех се как са я поканили тук. Да, много е привързан към нея. Мисля, че планира изненада за рождения й ден. Сериозно? Кармен ще има рожден ден скоро? Да, ще стане на 37. Какво? Знам, изглежда прекрасно за възрастта си и заблуждава всички. Ето ги. Радвам се да помогна. Какво правиш тук? Чакам те. После да поговорим. В лошо настроение съм. Аз също. Знам за теб, Анри. Обещал е да се ожените, разбил ти е сърцето. Всичко знам. Не мога да се занимавам с това сега. Защо не ми каза? Защото не е твоя работа. Разбира се, че е. Заради него не искаш да излизам с Реми, нали? Да, предполагам. Това е тъпо. Всички са еднакви. Не разбираш ли? Мисля, че с пари могат да купят всичко. Или всеки. Реми не е такъв. Ти си на 19. Нищо не знаеш. Знам, че го обичам. А ако той не те обича? Ако ти разбие сърцето? Ами тогава ще е разбито. От това искам да те предпазя. Учи се от грешките ми. И да правя като теб? Да се омъжа за втория вариант и 20 години да се чудя, ами ако? Първо, мери си приказките. Второ, аз обичам баща ти. Сигурна ли си? Разбира се. Може понякога да го приемам за даденост, но той е всичко за мен. Би ли казала, че живееш с любовта на живота си? Категорично. Тогава ме остави аз да опитам с моята. Господин Пауъл, Ейми Уеб от Bootstrap Council. Запознайте се с Брендън и Ламар.
двама от младежите, на които помагаме. И сте ги довели в дома ми. Прекрасно. Марисол, търсихте? Ето ме, чашата ви е наполовина празна. Наполовина пълна. Оптимист съм. Все пак, нека да ви донеса нова. Не бива да ожеднявате. Много съжалявам. Смокингът е съвсем нов. Тогава бързо трябва да третираме петното. Елате с мен. Още веднъж много се извинявам. Облечете халата, ще сваля панталоните ви. Сериозно? Имаме препарат за петна. Имате късмет, че ви поля при служницата. Да, голям късмет. Веднага се връщам. Анри си тръгна. Каза да ти кажа довиждане. Така ли? Да. Каза, че сте се скарали. Искаш ли да поговорим? Не. Мислех си, За какво? за Реми и Валентина. Може би е по-добре сами да се оправят. Животът си е техен, да ги оставим, да го живеят. С грешките му. Абсолютно си права. Ако Анри се върне някога, не искам да съм тук. Не е нужно да си. Съжалявам, знам, че ти е брат. Така е, но ти си ми сестра. Извинете, господине. Здравейте. Донесох панталона ви. Не беше нужно да ме поливаш. Можеше просто да попиташ. Мисля, че нещо не сме се разбрали. Тогава има ли начин да се разберем в такъв случай? Моля. Имам значително богатство. В замяна на малко ласки предлагам огромно възнаграждение. Благодаря. Не. Сигурна ли си? Мога да променя живота ти. Предпочитам просто да смените дрехите си. Не, благодаря. Топличко е тук. Не мислиш ли? Как така не ви е неудобно? Защото така стоят нещата. Още една стъпка и ще ви ударя. Предупреждавам те, съпротивата ме възбужда. Имате 10 секунди да се отдръпнете. Или какво? 8, 7. 6, 5. Говоря сериозно. Нямам търпение да видя края. 4, 3, 2, 1. Какво правиш? Какво ти става? Полудя ли? Марисол, ти си луда! Махай се! Пожар! Пожар! Знаете ли, наистина е топличко. Пожар! Помощ! Помощ!
отивате тук. Ще ти звънна след малко. Добре дошли. Влизайте, ще донеса питиетата. Здрасти! Това е Спенс, съпругът ми. Здравей, аз съм Лоис. Защо ми изглеждаш познат? Актьор съм. Изиграх доктор Дюпри в любовна афера. Може да сте го гледали, ако сте били болни у дома или случайно сте оставили телевизора включен. Нека игрите започнат. Червено вино? Благодаря. Благодаря, Рози. Не знам какво бих правила без нея. Оля Рози, io soy Лоис. Мучо густо. Аз съм Колди. Познаваме се. Извинете. Какво беше това? Нищо. Знам какво правиш и ще престанеш. Ще се усмихваш до края на вечерта, ясно? Съжалявам, но се изненадах, като го видях. Работя с него. Но също и... знаете, Да, излагате господин Спенс. да, Не ви ли интересуват чувствата му? не. Приключихме ли? Добре. Танцуващият за вълци. Мръсни танци. 4 думи. Знам, Спенс, нещо друго? Хайде, не ми помагаш. Нещо друго? Каквото и да е. Хайде, за Бога. Така, хайде. Флашденс. Какво е това по дяволите? Край! Добре. Какво беше? Последно танго в Париж. Това танго ли беше? Аз стига. И по последен резултат, ние печелим. Аз познах, че е танго, господин Спенс, но не знаех, че е в Париж. Благодаря, Роузи. Забавлявате ли се? Страхотно. Ало? Здравей, Бени! Так му мислех за теб. Да, виж, имам една идея за песента. Какво? Не разбирам. Как ще се откажеш? Какво? Кой ти каза? За мен има значение. Не съм го крила, но не знаех, че е важно. Това ли е краят? Да. И аз. Спенс, ще си тръгвам. Пери, тук ли да се сбогуваме? Да, сега ще я повикам. Рози, виждала ли си Пери? Не. Момент, сигурно е тук някъде. Скъпа, това е просто игра. Не, много повече е. Тази вечер доказва всичко, което говоря отдавна. Спенс е лош актьор. Това не значи, че е лош човек, но... Как да живееш човек, когото не уважавам? Това е професията му. С това се изкарва хляба. Може да се учи да му пука. Няма представа колко е посредствен. Намери ли я? Какво?
Да. Да, в спалнята говори с Лойс. Може ли да отида? Да, няма проблем. Не говорят за нещо важно. Добре ли сте? Всъщност, прекрасно. Наистина. Изглеждате странно. Защото много мислих и вече знам за какво мечтая. И какво е то? Това. Сега вече има какво да изповядвам. Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач Гергана Стойчева Нуша. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Таня Михайлова. В ролите звучиха артистите Даринка Митова, Ася Братанова, Нина Гавазова, Весела Хаджи Николова, Златина Тасева, Стефан Сърчаджиев Сара, Момчил Степанов.